дошли на кафе. Не знаете, колеги, защо така сме ви подредили, но сега ще разберете. Много емоции, много адреналин с нощи в Hell's Kitchen. Доста имаше. Много, много. Част от тези емоции бяха свързани с един квиз, какъвто ще изиграем сега с вас, който даде преднина на един от отборите с нощи в Hell's Kitchen за състезание по чистене на омари. Сега с моя специален шеф, при нас си шеф, разбираш ли, винаги ще бъде шеф. Никакъв су-шеф. Така че, ето сега, един квиз ще изиграем с вас, както се случи с нощи в Hell's Kitchen. След това има и състезание, разбира се. Един от двата отбора ще има преднина в това състезание, този, който спечели в квиза. С Никола ще ви зададем по един кулинарен въпрос. И той е свързан с нещо пък, което Никола после ще направи. Вчера сега, гледали сте, предполагам, чистиха умари. Гледахме, за малко да загубим светлето. Искаха я за снаха. Много искаха. Но вчера състезанието беше по чистене на умари. А ние решихме да чистим днес по-малката сестра на умар. Да. Скаритка. Не знам. Това ще е състезанието с вас. Чистене на скариди. За победителя Никола ще приготви пица с скариди. Нали така? И други морски дарове. Добре. Сега слушайте обаче, квизът ще е малко по-различен от обичайния, който правим при нас. Няма да избираме кой да започва пръв. Вие ще си извоювате това право, кой ще започне пръв. Не знам защо така сте се подредили, тъй като аз ще прочета въпроса. След като го прочета, ви казвам старт и вие, момчета, тичате, за да ударите. Ето това звънче. Който удари пръв звънчето, отбора отговаря първи на този въпрос. Добре, чакаш точката на края. След това, за победилия отбор ще означава преднина в състезанието по белене на скариди. Но да започнем сега. Първо ще прочита въпроса. Когато ви дам старт, тогава ще тичате. Не опитвайте преди това да шмекерувате. Слушайте въпроса. Кулинарене. Аз ще мера с... Коя е жената, станала причина известния неаполски пицар Рафаеле Еспозито да даде име на пицата си Маргарита? Чакай! Жената спасила града от нападение. Б. Пътуваща красива артистка акробатка. С. Съпругата на крал Умберто I. Д. Монахинята, в която бил влюбен. Не можах ли? Вика се седно, не вика, аз че ще кажеш. Добре. Съпругата е, нали? Да, съпругата е сицилианска кралица. Съпругата на крал Умберто I. Нищо, ще наваксаме. Знаехме го. Въобще не ме слушате, защото казах, ще дойда после и ще кажа старт, но приемаме така или иначе. Много адреналин, тестостерон. Много адреналин се отдели нещо. Знаете ли за тази история? Сицилианска кралица Маргарита, само не знам фамилията. Савойска, да. Аз не чух въпроса. Става значение. Мисля, че той приготвил три пици. Точно така, Роми. И една от тях била съвсем обиквена с доматен сос и моцарела и всъщност тази най-много се харесва. И Босилек, това е заради трибунамето на италианското знак. Точно така. Италианското, само да кажем, тя избира тази пица. Тя въобще не е имала име, но пък Еспозито бил много галантен. Бил кавалер. Да. Видяхте. Бил галантен, бил кавалер. И когато тя попитала как се казва това ястие, той казал Маргарита. И така остава в историята тази класическа пица. А пицарията има и до ден днешен на въпросния Еспозито. Ходил ли си? О, не съм гал. Ама ще трябва да я посетя. Аз съм ходила в Неапол. Що не съм ходила до тази пицария? Не знам. Не го да отидете. Да. Сега ще знаеш. Сега. Никола чете въпроса следващия. Внимателно, моля ви, не се прибивайте, не се осъкатявайте. Ти ще ми кажеш. Тук сме бързи с него и дебели. Така. За какво се използва пица в портафолио в Неапол? Отговор А. Външен макет на пица. Отговор Б. Портфолио на известни пицари. Отговор С. Състезание за пица през процеп. И отговор Д. Хапване в движение. Той е по-близко, бе! Май да! Той седи от края! Ти какво си се смирал? Той е по-близко, бе! Дърза дървото, това е важно. И без това надали знае отговора. Лошото е, че не знае отговора, Даре. Аз знам. Знаеш ли го? Да, мисля, че го знам. Знам, че пицата, която се ползва на хапване, е една, която се сгъва и става като на триъгълниче. Калцоне ли имаш преди? Какво значи да се ползва за хапване? Те всички се ползват за хапване. Не, ползва се, като ходиш, за да ти бъде по-компактна да ядеш, се сгъва по определен начин. И става като малко триъгълниче. За да може да мине през процеп или по един друг? Или хапване в движение, за да е по-лесно? За да хапваш в движение, за да е по-лесно и по-удобно. Де ли казваш?
Еми, знам, че има такава пица сега. Дали се казва? Не е това въпросът дали има такава пица, Румина. Де, мисля, че. Аз се доверявам на блондинката в моят отбор. Леле. Единствено. Учителю Дънов, какъв е верният отговор? Последен шанс. Не ни мъчете. Е отговор Д, така ли да ви? Да. Добре, но отговор Д не е верен отговор. Пицата има един единствен недостатък, кръглата пица, че трудно се яде в течение. И в Неапол имаш възможност да си поръчаш такава пица. Тя е като нормална кръгла пица, малко по-маничка. Сгъваш я на 4. При нас тези сандвичи се казват джобове. Там е пица портафолио. Можеш да си хапваш в движение, по път за работа, докато разглеждаш града и така нататък. Ама нашите хора, ако участват в квиз в Hell's Kitchen, те ще отведат всички и гледай какво става. Да. Те знаят с подробности неща. Иронията, манекенка Мис България знае много всички за пица, която тя не яде. Защото пицата само е миришен. Сега, добре, оказва се, че този отбор ще има предимство. Това ли беше? Аз тъмън си дърпах масата. Само един въпрос имаше, а само два въпроса имаше. Те ще имат 20 секунди предимство в чистенето на скариди. Първо искам да гледате много внимателно как се случва това. Никола ще ви покаже, а след малко ще започне и състезание. Така, ето ги скаритките, само че тук ми трябва да допълнителните инструменти. Кои сте инструментите, взимай си ги. Да ги носим ли? Палка, да, бе. Да, ами той на тях ще им трябва после, Никола. А и на тях. Това е много сложно. Чакам, добре. Също сега показали сме го, а сега ще видим кой е внимава. Сиди тук да гледам. Така. Така, слагам. Гледайте внимателно. Това са Мат Деймън и брат Пит. Оф, имаше нещо, където се махаш от това. Така, първо не искаме да им махаме главите. Ние се разбрахме, че главата е най-вкусната. Затова започваме тук от втората люспа. Втора люспа. Люспа, така. Е, така, белиме. И оставяме накрая, е това крайчето, опашчицата, за втора по-красиво. Втора и последна люспа остават. Втора и последна люспа остават. Да. Тоест първа и последна. Първа и последна, да. Втора е отлита. И сега. Бъркаме и в... Бъркаме и в червото. Ей, тук първо отгоре, под червото и ето така го изваждаме. Хоп, от тази страна и ето тук от долната страна. Крис ще препадне всеки момент. Обаче такива искам много прецизни разрешчета. Да, трябва, не. Това е операция, не. Да. Ле. След като го прекъснете, виждате в един и в другия край, го изваждате просто от едната страна. От която страна искате? Току-що Бриджит Бардо смени канала. Да, сега. Води за изчистена скаритка. Добре, заставайте зад вашите похлупаци, аз ще ги махна. И след малко ще дам старт. Майко, аз къде съм? Това цялото ли трябва да изчистя? Ами колкото могат за даденото им време. Ема те имат изня колко секунди преднина имат. Не знам колко секунди преднина имат. 20 секунди имат, как не знам. Ето може да слагате люспите. Така, ето ли. Имате инструменти, имате всичко, което ви трябва. Сега, аз ви давам старт, мили мой, след мъничко и ще започна. Слагайте ръкавиците, да сте готови всички. Започвам. Дара, разбрахте, Криси, първо този отбор, вие 20 секунди след това. Аз ще броя до 20, няма никакви 20 секунди да ви отмерваме. Разчитайте на хронометър. С Мисисипи. Жоре, с този аромат и с тия ръкавици се чувствам като гинеколог. Готови ли сте, Роми, слагайте ръкавици, какво чакаш? Не може ли без? Може без, ако искаш. Добре, така, сега казвам старт, не пипате вие. Не пипам бе, жена. И започвам да броя. Готови? Я, с ръкавици. Да. Старт! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Какво пускате хронометър? Аз броя повярно. Добре, 20-та секунда, кажи, значи да започват и другите. Трябваше 20 минути да имаме сега. Аз не мога да разбера от това какво брои сега и кога е. Ай, Криси, аз не би го пипал. Кога бяха тези 20 секунди, кога минаха? Аз още бели. Бели. В Hell's Kitchen така ходиме. Ти още броиш люски. Къде това черво? Дарко, как мислиш, че се справи с това предизвикателство? Мисля, че ще се справя отлично, защото не беля за първи път скарида. Аз се опасявам. Ами учили са ме да го вадя. Добре, сега ще видим как. Има някакви други специални инструменти. Може от едната страна да извадя червото само. Можеш, от едната го вадиш, но трябва да се го прекъсна и от другата. Как се справи с това? Напипах червото. Браво! Криси, напипах червото. Ти го напипах. Не, от долната страна, Криси. Отгоре ми е страна. Как ще отгоре червото, бе? Ти го напипа нещо друго. Еми, скари да какво да я правиш. Червата и на друго място.
Да. Никола, мисля да им дадем някаква бройка. Това ще го чиста до половината предаване. Аз имам на гости днес. Кали, която чакам с нетърпение. Къде ги слагаме изчистени? Имам страшни... Ето и аз добре, изчистам. Добре, чакай! Какво да направим? Първите край! Еми да. Добре, една изчистена, една усъкатена. Да, тук имаме ли, какво имаме? Тук е същото. Една усъкатена и една изчистена. Това е по-малко усъкатена. Моля ти се, по-малко усъкатена. Ама добре ли са изчистени? Добре, иди да инспектираш ти. Ми не е усъкатена, мой дали. Сега, Никола, аз предлагам така и така съм наравно. Хем тук започнаха по-късно отбора, нека отчетем това. А така, да, всъщност тук започнахме. Тук е и баграма, те пък си спечелиха. Ей, ние сме какво слушено. Добре, айде, ще направим и за двата отбора по една пица. Айде, обаче трябва да ми помогнете после в дърпането, защото... Аз ще я дърпа, ти да не я въртиш така. Е, чакай, да не я, май така. Аз мога е така. Може цяло дне. Е, така съм правил. Айде, ще покажеш тогава как правиш. Добре. Добре.